който оцели Цайса в лицето. Няма да му взимам джобните една седмица. Как стигнах до тук ли? В името на науката съм готов на всичко. Тони, време е за училище. Ще закъснееш. Идвам! Все едно има какво да научиш там. О, здрасти, Тони. Добро утро, Рая. Какво е сладко? Миши. Това не е мишка. Това е обект номер 8. Странно име за домашен любимец. Мария Кюри има нужда от тишина и спокойствие, за да се подготви за Националния фестивал на науката. Петък е. Ние имаме нужда от репетиции за годишната продукция. Петък. Дара, имаш ли нужда от помощ? Стягат ми. Нещо се свили. И какво точно репетирате? Трите прасенца? Не. Танцът за 4 лебеда от Лебедово езеро. Няма да питам кой е изял четвъртия лебед. От тук поемам аз. Трябва да изкарам петица на контролното по математика. Никакъв шанс. Нищо не чаткам. Виждаш ли го е тоя? Кой бе? Цайса ли? Може да има и друг начин. Сега! Ето това е сделката, Цайс. Изкараш ми петица на контролното по математика. Си получаваш мишката обратно. А ако откажа? Ако откажеш, миш-маш. С Богом, Мария Кюри. С Богом научен фестивал. Един учен никога не се отказва. Айде, плах! Ще те селектират за лещникодушачката. Гледайте българският игрален филм Случаят Кюри в кината. Пак ви казвам, не аз. Мария Кюри изчезна, нея трябва да търсите.